Здравейте! Аз съм доктор Ивона Георгиева, ветеринарен кардиолог и днес ще ви разкажа как протича един кардиологичен преглед. Когато стопаните си доведат домашния любимец, в началото си говорим малко с тях, какво ги притеснява, защо са при нас, какво са забелязали. Следствие преминаваме към ехокардиографията. С ултразвук оглеждаме сърцето, как функционира, оценяваме предсърдията, камерите и клапите, дали има някакви проблеми, структурни и функционални. Ако по време на ехокардиографията забележим данни за аритмия, тъй като закачаме електрокардиограма, докато правим ехокардиографското изследване, преминаваме към пълна електрокардиограма с повече отвеждания, за да можем да разберем какъв тип аритмия и от какво има нужда на пациента. Понякога се налага холтер за доизясняване, което представлява електрокардиограма за 24 часа. Най-често срещаните симптоми са задух, учестено дишане, бърза изморяемост и припадъци. Ако забележите някои от тези клинични симптоми при вашия домашен любимец, заповядайте при нас в Обединена ветеринарна клиника на улица Царевец, 34.